Утре започваме кандидат-кметска кампания. Да пием за успеха на баща ви. На здраве. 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 Андрей, и ти пиеш. Сигурно е заради мен. Малко за успеха. Аз съм сигурна, че ще спечелим. И сега татко, като стане кмет, по цял ден ще обикаля в общината и мама тук ще вземе властта. Аз пък не искам тати да става кмет. Така. Защо бе, майко? Защото той е добър човек. Да пием за това, никога повече да нямаме лош човек за кмет. На здраве. На здраве. Ти като си толкова добър, кажи ми какво ще правиш с старата власт, като станеш кмет. Според мен, с съседите... Със съседите, новият кмет не трябва да е добър, а справедлив. И аз това викам. Трябва да ги изселиш от тука. Защо? Нека да си стоят там. И да ме гледат как управлявам. Айде да оставим съседите на мира и да си гледаме нас, а? Те като не искат да се изселят, може да се изселим ние. Нали, Буци? Йовке, я донеси безалкохолното. Че Андрей с тия ръки... Там, в Австралия, какво пиете? Уиски. Там се пие уиски. А Йордан? На здраве за най-добрия кандидат, който може да управлява. А в извор той е само един. Тате, за теб и за победата. На здраве. Два мандата никога не стигат на един кмет да направи това, което трябва да се направи. На времето третия мандат на баща ти му беше най-силен. Тая къща тогава издигна, купихме си кола. Айде дано през твоя трети мандат двора да оправиш. Не. Виж на съседите. Нищо няма да пипам. Нека си мислят, че сме зле. Рангеле, чудя ти се как издържаш. Как не се уморяваш от тая работа? За мен общината не е работа. Общината е кауза. На здраве за каузата. Кауза пердута! Тате, ако знаеш аз каква програма съм ти измислила за твоя трети мандат, ще направим от Извор туристическа дестинация. Айде на здраве. На здраве. Ще рекламираме в Европа, защо не и по света. Ще довършим и проекта за пещерата, екопътеката и интернет сайт ще си направим. Да, и хотел. Много хубав, луксозен хотел ще дигнеме. Всички депутати и министри ще идват тук на гости, при мене. При тебе, да. Миме. Само Димчо липсва. Той кога си идва? Утре. Айде на здраве за новия член на нашето семейство. За новия член! Ей, каква сватба ще те дигна. Миме. Чак в София ще се чуе. А не като тия смешници лютови, а? Говори се, че Константин голяма сватба щял да им направи. Ама не тук при брат му като нашата, ами в НДК-то. Мамо, искам аз да се оженя в НДК-то. Йовке, те и в Ню-Йорк да вдигнат сватба, пак си остават селени. И Галабина сигурно ще сготви на младоженците манджа с лук. Цялата махала е омирисала с запръшките си. Миме, каква красива булка ще бъдеш. Той Димчо хубавец. Абе, ще сте най-хубавата двойка. Ох, Миме, баба, веднъж да те видя булка, пък после нека умре. Не. Вече никой няма да умира. Ами, тая тяхната дъщеря Мария, каква булка ще е? Тя непрекъснато е в депресия. Минеш покрай нея, тя... депресия. Проклета е като баща си. Ама, Рангеле, аз ти се чудя. Ти как може да сравняваш Димчо и Мимето с Спаси Йовка? Той доктора за нищо не става, бе. Как да става като семейството му е капало? Кой да възпитава? Мъж трябва за тая работа. А Йордан се криел под полата на жена си. Аз едно не мога да разбера. Абе, какъв човек трябва да си, за да не те интересува нищо друго, освен парите? Баща му умря. 40 дена не изчака, годеш направи. Само и само да се сроди с бизнесмена. Безбожници. Стария Радул се отърва. Ами ние да му мислим, че са ни до оградата. Ами, оня другия защо избяга? Той е престъпник, бе.
Аз ако имах такъв син, ако съм на мястото на Йордан, няма да го пусна прага да ми мине. Абе да се заминава в Австрия и повече да го не видя. Австралия. Чакай да ви кажа нещо смешно. Радко Чеканов в кръчмата разправил, че Андрей не бил в Австралия, а бил в Австрия. За този тапанар Австрия и Австралия са едно и също нещо. Той и баща му сигурно не прави разлика. То тогава във Виена май скачат кенгура. Знаете ли кой ще държи реч на тяхната сватба? Кой? Баба Марийка нямата. Какво бе, майко? А да сменим темата, а? Да. Стига с тия Чеканове. Андрей, я сега ти кажи, кое момиче харесваш? Сега стана интересно. Димче, ти кога си дойде? Преди час и 7 минути. И от тогава стоиш тук. Чакам да се събудиш. Друг път по 6 пъти на ден ми звъниш, а сега чакаш. Чакам, да. Чаках да ми вдигнеш телефона, чаках ти да ми се обадиш и сега чакам да се събудиш. Какво има? Нещо да не се е случило? Къде ти е годежния пръстен? Тук някъде. Защо? Къде го намери? По-интересното е ти къде го изгуби.